Както казах в първия път, преди да реша да спра видеото, защото пуснах Тириус по погрешка, Илан ме накара да игра. Не битери Илан, просто видеята на Илан ме накараха да игра. Този пич е забавен. Точно човек. This human. This creature. Най-схода трябва да си... на кого му трябва им да? Под тъни бомбове почти всяка игра. Моите тук е човек, не знаят къде ще намира палеца на крака, брат. Да, си го Аз отдава, че аз не се смея. Wingman G7 е това. Няма да се очуда, ако играят с тези крака, човек. Не, това. Нима, че умирам. О, да, платинумите, аз съм гол, човек. Колко плат? Да, можеш с кое си да игра. Аз съм единствен. Окей, все това. Бах ти тъшаците, човек. Защо решам цял бор сам? Къде са моите хора? Ще игра с Парал. Човек, къде са моите върте? Това са маскати, гасе. Момента влезне. Добре. Едно такива 47 демидж. Това е едно килче, брат, не го търси. Едно килче го търси. Колко че? 26 минути. 26 минути за един кил, брат. Чакай, не е 26, бе. 30. Goddamn. Jeez. Damn, a policeman and this motherfucker. That's the combo, bro. Това ще трябва да го отрежа и го лепна като за сним, за ин... Абе, Иван ще ме разбере. RE45 и Sentinel. Fuck out of the way. Окей. Знаеш кой R9 няма го игра да ходя на дълъче, смисъл. Без скинче малко трудно се играе. Има ли някъде? Как не сте отворили само този чест? Има смисъл да скевам още. Факт е, че мога да игра само long range, боже, човек е тъжен. Добре, знаеш какво върша, ти може би катара е окей. Така, нека видим, Тони Бом, окей, знаеш какво? Иване, може би си прав. Не да пълно, ама може би. Бада! Чуз! I'll take one.
Бене. Ууу. Това не ми отне време да го забележа. Знаеш какво, вие си играете да лутнете. Опа. Грешно копче. Няма да е лоша идея. Моля? Ето за толкова няма смисъл да спускам дарта, бе. Къде бе? Хубаво, трима ли искаш са метни, бе, брат? Ние по-добър късмет, Йоан. Това се вижда. Нали, то това се вижда, човек. То това се вижда. Това го взех на малко. Оу! Кажи ми, че си... Yes! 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 Ще лутаме или ще трепим, бе? Ей! Окей. Бродан шут. О, каза ще мине! Тя стрел на първа. Къде бе? 50 метра от нас. Ей, вие сте малко нереални, братле, смисъл, моля го казва. Thank you, bang. О! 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 Give me the toes, bro! Ви сега, няма нужда да ме стреляш, няма нужда да ме стреляш. I can't believe the time of life. Okay, I'm not going to try to sing anymore. I've tried my best. I know I'm shit. And I know you're coming to help me. Умна идея, аз се пробвам. Yes. Да. Давай.
Човек, не дей благодари на мен, а благодари на миража. I am the storm that's approaching. О! Чакай, един от двама? Няма смисъл. Това е Гибралтър. Това е Джиби да мен. Значи един има там. Братко, колко време ми отне. Човек, аз да нямам... God damn, то damage. Кога бе? Му съсета нашия дол. Добре, дойде тук. Мираш. Идея да умираш ти. Няма да умре. Може да ви кадам така. Не, какво стана бе? Читър. Знаеш ко? Знаеш ко? Идвам. Ком ту, папа? Ком тук. Да, знаеш какво ще изчакам. Дори сме на болчека. Идеално. Ооо, чакай, как? Бе. То умираш. I am the storm that's approaching. Трима... Защо си махам оръжието, братле? Фага да ми експи, бе! Там са... Тука мога да се стрелям... Не, ще го оставя. Отивам да търся нещо. Някъде не пушна ти бе. О. Не взема това. Моля ви някой. Моля ви някой. Знам, че ви трябва.
Златния хил. You're greedy ass! Да, му го маркирах за бангалорите, ама добре. Що ми си каза? Не е лоша идея, нали? Той ме гледа? Аз знам, че той ме гледа. Защо какво са бутам? Знаех си. Окей, чакай малко, тя пада много насам, бе. Това на къде отива? Бам, точно, трима. I'm Captain Cock, бе, братле. Аз съм Captain Coxis. Call me Cook. Това е много лоша идея от мен. Двама. Ой, добре, че не си се качвам. О, той мъртъв, бе. Всички ли имат нещо червено от мене, бе? Нека силата на Илан бъде с мене, брат. Маля тази граната. Братле, срещу какво игра? Срещу правим колби? Мен! Братле! Какви сте флашбангове, дете ми удрате? О! Какво? Това дойде на нашето място. О, той е готов, окей. Пичи каза мъжката, брат, мъжката! Еми, шанса. Само да кажа, Бангалор скочи първа, така че не съм аз виновен. Може би последната игра до Gold, до Плат. И де-факто аз съм първият от нас, който рична Плат. Имал съм с най-много игри.
Кое е то? Аз. Yeah! Yeah! Just like that! Сега ми дай аз, човек. Искам да аз спитуем тънт. Хубав скин. О, знаеш какво? Yeah! Окей. Champion. When you see, you'll know it's the end. Or a new beginning. It's all relative, really. Май ще бъде по-добре, ако имахме Altar. Altar. Altar? Altar. I don't know, bro. We need Bob. We need cheese. Marea cheese. Oh damn, that is cheese. Oh cheese. Le cheese. Oh goddamn, this is cheese. Marea, that is cheese. Майко. Братле, ако не им беше... Аз ще го реварна, той е мой! А, така. He mine. Майка ми са проспи, аз братле крещейки. But if I have to be correct, like I give a shit. Че, обаче този дедбокс не са найс. Ма не е толкова найс, колкото финалния. Така имаме Нюкасъл. Ще трябва да игра това. Искам или не искам. Което по-скоро искам. Така сега си. Look at it. The most beautiful, not the most beautiful, but the coolest skins. Знаеш какво? Да ме помогне на някой. I was raised to be helpful. Братле, това е Робин. В смисъл... Знаеш какво? Ще да не се ако трябва. Мада... Фака. Де? Какво, моите нямат време за... шегички? Не, това имам Нюкасъл в отбора. Alright. Дашко. An excellent selection.
Що му оставихте да му си играе геройчето? Честим се да има болчик. Мислам болчик. Бол. О. О. Чима. Frag grenade. Frag grenade. Няма да има frag grenade. Хебък. Хебък. Сол. Хебък. Кеншин хебък. Кеншин хебък. Аз го бъде забавя някъде тук го лепна е така. О, това дори не мога бъде видяно. Приключеното. И това също. Динарка сравня да лошо е. Да. Не. Extended light mag here, level 3. Dibs! Oops, just kidding. Nice. I've got an opponent inside. At that location. Oh, I'll go with you. Spotted an opponent's trident. Ти идват за нас ли бе? Opening fire. Пич! Защо? Как му метна бе? Не. Не, човек, я си... Те ни чуят, ни видят. На ти им ледна отбор, те не ги чуват, окей. Тя малко експириенс. Малко по-близо сме. Колко му стана? Не мога да знам, окей. Найс. А, не мога бе, чакай малко бе. Това колко е? 70? Това глух, това зад него. Мале. Мале. Че ще си умра. Йоан един от тях ли? Чакай да енджуваме тук контент. Не, те хем играят, хем си правят закуска, пичовете. Закуска.
Абе, да ги знаеш при тях колко е часа, бе? При тях може да е Това е един вярно. сутринта. Това е вярно. Гол дизизи, лесно е, да. Лесно е. Като 3 стакваш е лесно, брат. Като 3 стака ми лесно. Аз 3 стака ми бе, идиот. Аз ти изгледам, че кой 3 стаква. Мамка му ще ми вземат героя. Ама проблема е, че аз искам награди. Няма ми Може вземат ли, че- героя. Това ме привлича. А Ама така! след това, като Да, почна смарт! да играя, и просто играта ми напомня за какво не съм искал. И това е го има. Мале, това като ехото, човек. Да, точно! Разогледи с 2 леви! Да, Разногледи с ти си, ти си в нашата ситуация ние бяхме плат 1 и ни пускаше някакви разогледи, майна. Как се стигнали изобщо до плат 1? Дори Каса. KS... не. KSA. Hold on tight. It's time to drop shock and rock. Cheese. I'm the cheese warrior, bro. I'm the... Човек, аз съм Робин Худ на сиренството. Two team, guys. Let's go in up. Enough. Someone solo there, guys. О, не, кой заебахме? Директ се заебахме. Tracker out and scanning for enemies. Setting a tracker. What the fuck? Damn. Този пич... Този пич се опита. Не, само гледайте, не ми умрете, поне. О, Setting a tracker. Non c'è di che. човек ще ми влезна в газа. Ще ми влезна в бъбриците. Брате, ще бъда камъка в бъбриците. Какво са катери, же мой? Ти на къде си ми ще стръгнал? Да, на нашето място. Nah, we all good, man. We find us a beautiful woman. Това наш ли? Това не е наш. Go. Хващайте. Баба! Какво е това, бе, братле? Пича каза на HP 2020 time. Аз гора. Аз ще изгора. Окей. Не е окей.
Не е окей. Въобще. Ни най-малко. Братле, човек, питуин-туинт. И то най-лошото не е питуин-туинт, а то е шибаняка, където... кажи го... Не, ашка. Те са аш с питуин-туинта. Бада факъл. So cool. Той е ашка с питуин-туинта, човек. И най-важното. То пич майма емост. Чай да се проверя с Има един контента. TikTok стример, дето е ютубър, дето е буквален смисъл човек е кривоглед. Той е по-добър от тях, бе, майна. Мисля, те се излагат, бе, как кривоглед човек ще е по-добър от тебе, бе, майна. И омана ти се излага, също брат. Нямам думи. Дно ни попадна пана директ, защото се изложих много. И на трой. Човек се кръста. I'm just a human. моля ви са, по-сериозно е, No човек. put the blame on me. Какъв е то майтап? Да вземе Ернайл. Давай, човек, знаеш, искаш да го обгадете, ще даде мага и по и... Абе. Хубаво е ли да ръмвам да болайт, като съм с 300 патрона и съм с Ернани до 7. Да, що не? Ако не пропускаш... Ще го кажем да. Така. Ти си знаеш. О, моля те, не ми кажеш, че сме с... добре. Какво това има? Да му видя на видеото на Георги. Хубаво ще видя видеото и кой ще видя някакви... Иска да чуя. някакви... Не, съотборника ми почна да стреля и си викам то да не стреля някой. Кой стреля? Аз се чуя да стреля. Какво искаш, бе, брат? Сира. Иска нещо, братле, иска. 1v1. Така! Мъжката, човек! Сире истински ги. Ой, чай, че този микрофон ще го изпрати в космос. Знаеш, може би чиз не е, човек, ще напиша You are cooked. Cheese. Каквата локация дето падаме, братле, в... Не знам, братле, 20 измерение. Да, дай ми G7, без оптика. Да. Аз се дипзнах, майка ти шибана. Това е мое. Това по мен ли го? Той има фрасненства. Аре бе. Вау. Човек, това стига само за вау, бе, брате. Не! Аз ще умре ли тъй иначе, братле? Пиче! Толкова точен! Не мен. Защо мен?
Слушай, не че съм расист или нещо, братле, ама като видя, че някой вече избира мен, не искам да се самоубия. Това на кой го слои, бе, братле? На майка ми? Ой, видяхте кой го слои! Човек, той е нереален! Пична, къде бързаш толкова много? Та врата затваря. Това е друг склад. Това е друг склад. Това е друг склад. Това е друг склад. Чул го. Той е зад мен. Той е зад мен. Аз го чувам. Аз го чувам, братле. Какъв е то нереален ейм? Йоан вика лесно е. Пич. Аз нямах време да пикна. Човек, аз нямах време да пикна. Какво имаш на предвид? Лесно е. Последния левел кап, братле, Ревенант, който играе от 4-ти сезон. И Lifeline. О, това аз ще ми е стария съотборник. По-скоро съотборника от Майк първия матч. Третия може. Пича ми играе Wingman, пича не мисля. Какъв то Wingman, бе, човек? Лесно, вика, лесно. Аз ще дам лесно на тебе. Оу! Иван губи. Damn, that weak ass motherfucker. Че ще му напише Weekend in the Range. Weekend in the range. Damn. Не, той се просто тръгна да ме шиба. А така. Fuck the Pathfinder. Трябва ми докторизачка, fuck. Тя при майка ми. И майка ми спи. Толкова обичам рандом съотборниците, човек. Аз дам на баша на Георги съотборниците 99% от сушите са някакви качествени, дето имат по-души клетки, брат. Ей, ще направя компилацията, дето умираме псо. Ми кажеш ми да, хубави съотборницка Салмандър съм. Да, заради емасиста. Че. Това трябва да го чуем. Уговорите? Толкова обичам рандом съотборниците, човек. Аз дам на баша на Георги съотборниците 99% от сушите са някакви качествени, дето имат по-души клетки, брат. И се слява на ръка, човек. Да бе! Да, заради емасиста. О, шит. Ей, човек, трябва да разбера какво е казала. Не мога да разбера. Ей, ей! Нямаш да представя колко съм кукнат като някакъв сейм асист ми дойде човек заради моя ейм, така че Shit. Yeah, land in the hole. In the hole we go, in the hole we go. Искам Олимпус. О, то следващата карта, Oral Sage. Дай фото. Какво ще го взима това, не аз. Има аз побал, не можеш ли да затворя тази врата? Да, така, чарж ми го. Attenzione, enemy here. Someone got first blood. Okay, respect.
Now I have to be slow. As a small ass bitch ass motherfucker. 45 too close. Una passeggiata. Attention. Evo harvest. Because I got no balls to fight. Okay, but take them, I don't need them anyways. Damn, това му отвя главата, бе. Пичо, си ли го поне веднъж? Не ти! What the fuck? Ни ударих ли стената, бе? Тая чекия. Да, човека лан хитва. Това е цяло моя вина. Това е цяло моя вина. Пиш! Откъде да знам, че този другия е долу? Трябва ми отрезачка. Къде е отрезачката? Ще съм Pathfinder, бе. Колкото и да искам да игра нова игра. Не е за мен. Introducing your champion. When you see me, you'll know it's the end. Or a new beginning. That's all relative, really. Blade Thomas. One was always going to find you. There's a certain elegance to combat. I'll show you. Show no let's die. Знаеш какво, докато касне контент. Че е накъде? За какво си използва, бе, човек? Целта ти е да го има, за да мога да избягаш или да инишиетнеш битка. Той го използва да може да преди с две крачки напреди. Дърво! Това ще ми трябва. Optics here. Sniper. Someone got fresh blood. Okay, respect. There's a new kill leader. Ти болчик стай. Козе, бе? Wingman? Incredible. I get to keep this after the game, no? Optics here. Close range. Evo harvesters are now available. Аз трябва да си намеря шотгън. Sure. Non c'è di che. Target here. Caught with no way Sì. out. Enemy shield cracked. Reloading.
Сега тя ще умре, нали? Setting a tracker. What the fuck е това, бе, човек? Как му оцелиш толкова много патрони? Как му оцелиш толкова много патрони, бе, брат? Внимавай. What the fuck? Аз съм махам, аз тръгвам, довиждане. Аз ще съм убия. Адиос, брат, тръгвам си. Ако дойдеш ме фанеш, братле, аз ще гледам залеза, че е колко е хубав. Recharging my shield. Cover me. Та ни уби двамата. Много са това подарък. Хасан, брат. Phoenix. I need to heal. I'm vulnerable like this. Physically, not emotionally. Ноти. Бати бързото говорене. Setting a tracker. Чух някой някъде. Un momento. I've got a heal. Той е медкит. Ти обещавам да си го навреш някъде, брат. Къде? What? Окей. О, това са... О. О. Аз отказвам, човек. Шибан мастив. Шибан сингъл файр. Shit fucking shit weapon. Моля те, изчакай тази да ръши с тебе. Той е. Tracking an enemy. Let the ambush begin. Отказвам се да игра тази игра, човек. Ултимейта ми наби едно демидж, беше перфектно метнат. Не. Ей. Аз не съм... Мисдацо! Сега ние вземат хилове. Мен дори ма Кога, бе? Какво станало? Frag out. Oh, when did my ammo get so low? Time to find more. Кажи, че има хора, бе, братле! Мъркни, че има човек, бе, брат! Моля те, мъркни къде са, не мога да разбера къде са, без да видя марка. Holy shit! Имам вика, не, ти са падай с... Не, братле, падам с загубеняци и 3 стак мастер, идиоти. И мога разбера, че са 3 стак, защото ибената са ми шибани, човек. Мисъл. Това няма да си го найде, какво е това близо до моето име. И кое е габното. Фрики то клънки, братле. Това са приятели. Holy shit. Човек, разбирам, че ашката е добра, ама тя ръшка сама. Разбирам, Pathfinder е горе-долу и той нещо, ама той ръшка сам. Човек, маркни да видя, мога да ти помогна, човек, дори имаме да е лош. Шипаняк. Аре са отборниците ми да избират, бе, брат. Ай, след бойното ми събира, той бяга сам. А не, сира с него. И другия идиот. Йоан, ама ти имаш добри съборници. Ей, хуй!
Аз съм добър съотборник, не съм чул. Това не го ли изгледах, бе? Мисля, като ми кай едно в едно... Като ми Да, кай 4-4. слушай. На мен мога ми дава, защото горе-долу чита и са отборници. На теб ти дава Brain Dead тапац, човек, да се биеш срещу. Мисля, оня стои на едно място, докато го стреляш. Като ми кай едно в едно, какво иска? Просто да е така седим се шапаме като някакви олигофрени или кой иска? Мале, сега ще са продължат да минат. Ей, добре бе, Иван е умен. Другия обаче не беше. О, да, човек. Почти целият отбор. Но то май един вече. На малко е мога. Друг отбор. What the fuck? Хе-хе. Yep. Аз не сванах. I'm the jump master. Ready up. Ей, то нашите микрофони е... Се почеше мозъчните клетки да се поразвиждат малко. 24 000 братле. He dies a lot because of bad or stupid bush. Certo. I do the same. Spotted an opponent out there. Cheese. Suck on my cheese, bro. Yes, same, been rough. Давай, Масио, чек. Човек. Nah. Bro, I hate the blade. Forget, bro. I find one. I hate to blade this night. Because a lot of stupid this night are free. Because the holiday. Holiday. Oh, wait. Това лук ли е на гърба? Не, това е просто панговора. Идеята ми намери лодата. На, ще отида за това. Ще това на 50 метра по-близо. What the fuck съм соло за скин? Incoming care package. Care package over there. Care package over there. Иван, давате добри съотборници. Think again. Да, ма писи лобите, човек, те могат да имат да замишат.
Okay, I give up. There's a flyer over there. And I said there twice. Lots of fun things today. Here I go. Oh, I will come to you. не го разбирам ни дума, бе, брат. Friends, time to get an upgrade. И една дума не му разбере. Не. Гадем. Ако армията на лута. Това респаун викен, ще го запазя, човек. Take it. On the next ring location for us. Check your maps. Alternator here. Laser sight here. Level 2. Не съм... They come. He's stop here. Heard that. They go there. Over there. Какво правда? One of them. Camp. He's alone. Push. He's above us. Finish him. Не мога го оцелим, брат. Надявам се да разбираш моите страдания. Do it, bro. Това е един хубав скин. No, he will run. Using grapple. Sniper sight here. Level 3. Don't be a tracker. I need that. Това е добра анимация. Лайчни май бе. He come. Че това мога да го убием. His teammate come. Falling from the sky and landing near me. That's smart. There are two. Be careful. There are two, not one. Това го фанах напълно по погрешка, че въобще не беше това идеята. Това го взимам. Thank you. И това го взимам. Welcome, bro. Че единствената дума, която разбрах на това беше пуш! Пуш! Окей, аз викам пуш, братле, имаш го. Така, какво това вдясно на брат? Only 30 seconds left on the clock. The ring's close. Let's go. То го силно спомни.
Чуве. 10 seconds before the ring moves. Close. No excuses if you get burned. Found the shield battery here. Да бе. Би сега добра страна, мога да я взема. Andiamo. Clear the ring. Roll outside. Докато имам това нещо в мене. Shield that area. Mid-range. Деба трябва още една. Y'all earned this. Just watch your backs. Care package over there. О, това е хубаво. We can do it. I think we can do it. Another team. Let's go from this way. Copy that. Because there is another team from that side. And this team, they wanna go to the zone. What? Come on. Той маркира, аз изпълнявам, брат. Не! Oh no. Right. Че ако успея да направя това, което си мисля, че мога да направя. Къде ми беше? Къде ми? The fighting. Не! Те са бият. Мен маня! Another team there. Пускай въка, брат. Пускай въка, пускай въка, пускай въка, брат. Не ще ни трябва, повярвай ме. A lot of teams. Come guys, come guys. Come to me. Към... Let's move from here. There is two here and two here. Имам го на към, бро. Ти оба. Using grapple. Can craft you. Е. How they do it, bro? How? How? Пич! Искаш да ми кажеш, че когато мърдах ме уби директно, ама когато не мърдам не мога да оцелиш Take it to веднъж. me, bro. I love this guys. Opponent found and tracked. Opponent. Mm. Hey, Raga. Let's go there. Ау, аз ще не му виждам къде ти мърда. I don't have. You have. О, да, че всичко друго, ама това, което им трябва. Let's take all anything for our teammates. Yeah. О, But where? Where we can help them? Need to find a beak. Inside the ring. Got the positional advantage. Now you want it. You don't. Care package dropping. There one. You wanna use it. Котле, I love this Bangalore. What the fuck? His voice, man. He's like himself. There. Let's stick. Let's stick. He don't use it. People on me. Behind me. Just come to me. Okay, use it. Мен. Човек трябва поне като ако успеят да ме съживат да са пробвам да направя нещо. Ако успеят. Maybe in this one I find. Watching over there. Don't watch me watching though. Where's sniper for you, Mark? Helmet here. Dibs. Окей.
О, що някъде има ревайвът? Time to move that way. Да, това няма да е лоша идея. Incoming replicator. Upgraded and ready to fight to the death. Сега ме е гадно, че не го послушах, че... Той иска да вземе неща. Какъв е този G7 този сезон, бе, брат? Let's go here, bro. Let's go here. Let's go up, No, I love this bungle. bro. Yeah. Yeah. Opponent found. Listen to him! Oh, there's one above. I don't think it's only one. I'm going for the Kraber. I hear someone here. Search right. Не, те имат крейбър. You know now where is the creeper. I have the Kraber, yeah. О, той си. Let's play this house. Time to move this way. Man, I love this My guy. kill? What the fuck? Because my aim is shit. Good news. We're already in the next ring. It's fucking shit, bro. Thank you for compliment. Upgrade security. I love this motherfucker. Не е добра идея след горе, че заради къщи, заради сградата на огромно. Come bro, take Barrel this. stabilizer here. Level 3. Helps reduce muzzle rise. Oh, I needed this. Gracias. Ти се заебаваш, добре, как спиш? My aim is fucking bad. I don't know why. Ring aim far. I'm one. Не I знам да wanna се... see this box, maybe. Не. Чек, то ме радва. Rings moving. Hustle up. Let's displace here. Come bro. Окей, Just това one. не е. Or something. What the fuck, World War? I don't see nothing. Man, I fucking love you. Чек. Аз се... Аз се провалих, човек. Толкова съм зле.
15 000 такива човек казва имаме зле. Да, имаш и човек случва се имате да е зле, братле. Познавам себе се. Човек. Vortex и Darkness, братле, той го е... This guy playing Quashio, I guess. I love this game. I hope he loves it. Що говоря на английски? Що се пробвам да говоря? Защо говоря толкова тихо, като говоря английски? Трябва да говоря силно. Защото английски не се говори тихо. Не се говори с отворено, само ако аз говоря затворено. Escaping the... Не ти. Не. Не. Чакай малко. Аш. That's Captain Push. That's Captain Push, bro. Hunting people for money. Reminds me of home. Reminds you of home, huh? Introducing your champion. Какво е? Трети сезон. Пред. Шаорма. Шаорма в убийца. Hold your breath if you have to breathe. I don't like that. Enemy landed with me. Ага. Какво правя с живота си, бе, братле? Това е много малко. Откъде взе оръжие? Откъде взе оръжие? Откъде взе оръжие? Откъде излезе за оръжие, човек? Как го оставих на толкова малко и те не могат да го бият? Ева. Че го става? Защото като гледам Илан и защо всичко отива на зле, бе? Може би, защото той пропуска или ще отгледам контролер. Брат ли, половините хора, които гледам с на контролер, всъщност, чай малко. А сега тук няма да го ще използва. Мисля, толкова си обичам рандом с отборниците. Човека ми вика едно в едно, брат, дори... Не го знам за кой ми говори дори. Едно в едно. Хубаво, брат! Какъв е то лилав? Трипъл тега, брат. Not like that, bro. Фърли му един медкит, бе. Но той човек също ще умре. То също май целият отбор ще умре. Чакай, идвам. Да, човек казах, че е лесно, нали? Не е лесно.
Лесно беше докато бях на Олимпус. Сега вече не е лесно. Ще игра в Pathfinder явно, защото взеха... Той е. Вау. Добре. 50 на 50, брат. Какво гледам, бе? То пиш беше в тъмното. То пиш беше в тъмното, човек. То пича просто бягаш към рейта. Го лейзърна. Чек не забравя. Неговите забравят, че играят на конзоловите, братле. Те забравят, че играят срещу хора с Amos. Enough lambing around. We're dropping. Де отиваме, бе, братле? Там ли отиваме? Да, там отиваме. Why? Деба иска мастер, деба иска мастер, деба иска мастер, деба иска мастер. Оп! Деба. Да, бе. Трите фраг гранати. Даваме ми това, няма да използвам хавок. Yep. You know what? Fuck it. Zara, that's a That's a fucking joke. То ти има ми умря, брат. То ти има ми умря. Underdog бонус! Ти пък къв си, бе? Човек, не дей, какво идваш? Не. Аре, аз умрях. That's all for today. О, тази бомба. Damn! О! Не знаех, че мога зад мене, брате. Той бе скачил на това ръбче тука. Дай ми просто да отида следващия матч. Братле, аз не правя да ролото Diamond, аз правя да ролото... Аз правя да ролото fucking Platinum, човек. Upgraded, uplifted, and up to no good. Лахаз... Лане... Добре, тук се подредихме по имена, човек. Мисъл... Аз, той... Ро. Ро. Ро, човек. Какво е Ро, бе, брат? То трябва да стоя тук, за да си избере и героя, ако съм на първо място. Той кътва! Той кътва! Той каза, ще прави само геймплей, той кътва бъкука. Ах, твоята кожа. Принред с отборници ще ми даде пак. Това отброя ли вече? Не отброя. Той кътва неговата кожа. Опа. Ти твар. Йоане. Ей. Каза, че отборници са ми добри, директно ми даде някакви откачалки.
Скачай го гориш. Няма да стане нищо, човек. Само ще направя 360 много скоро, бърте с шамар. Jugmaster here. You're in good hands. I always hit my Така шамар ще ударят с някакъв... Мойчик, да не съм пияна, братли. Как се напих с въздух? Така... Трябва да си я купя на нещо. Да имам, това ли има в главата на Ажа? Буквален смисъл е нищо. Изрие някаква снимка, братле, питуинта и ще лепна вътре. Знаеш какво? Няма, как съм тука. Fuck out of the way. Мога всъщност да се пробвам фат и болчек. Nice, already in the next ring. Time for a gelato? Oh, I'm kidding. Sorry. Чуе, аз дори не съм разочарован от Soulborn, сега съм разочарован от себе си. Evo harvesters are now available. I now have an enhanced Смисъл, горжите ми, всяка една игра са човек едно и също болчек, братле, бам, съм ти болчек. А уровите срещу които са бия са питвани, всъщност масив по-скоро. Optics here. Mid-range. Бада... Аюсо... Дай ми джойстика, братле. Човек, казвам, ще отида и ще поръчам някакъв джойстик. I now have an enhanced weapon. Look, you're coming with me. Thanks. Stick with me. I always find my mark. 14, уоо! Човек, тия там си играят на Warzone, брат. Enemy far. Don't let them slip away. Къде бе? Взе грешното. И у меня там се бият вече. Това по-до... Не можах да... Окей. Да, давай ми контролера, човек, аз вече не мога и тап стрейфам. Човек, Йоан смята да сменя на... Не ми дал... Окей. Disregard that. Check it out. Can't see shit.
Сега няма да разбера откъде ще бъде лейзерната. I'm going there. You would be wise to follow. Enemy far off. Защо? Target there. Target spotted. Far. See. Frag out. Tossing frag. Човек, то факта е, че аз не ги чувах тука. Те си мислят, че са тука. Другият има стреля. Другия. No, what, you're right. I am going to run. Because I missed all my shots. No, I'm going back. Hey, got a target here. Only half the squads are left. Enemy here. Той му видя. Пич, защо са бити помежду си, бе, човек? Виждам ви 6 човек са подминавате. Майка ви мръсна шибана, братлено, да ибана. 3 човек са подминавате. И какво стана с тима, дете горе, бе, човек? Оня с чарджа или болчика, не знам кой имаш, че с кот ма стреляше. Не, знаеш какво? I give up. Поемам за тебе. Молят.